Ljudi po institutu, gdje vam sad rukovodstvo da se kaže tehnuto mnenjeno, pak ние тук го разум казах и преди малко. Нашите цели са, като бяхме предния полусезон, когато дойдохме тук, да побеждаваме всички мачове. Опитахме се, получиха се до някъде нещата. Се опитаме да го продължим по същия начин, да първото и главното нещо, което е този формат на първенството е задължително. Не може да кажем задължително, но трябва да влезем в първата шестица, където вече там вече може да търсиш и високо класиране. Знаете.